Yine akalayım, yakmış yine bu sağlayım. Mahallenin
играещи за най-оригиналните, за годно съхране и също така за новото прекрасно семейство да продължава Чек Търлбайя. Оригинално продължаваме за сватовете. Много специален поздрав, продължаваме специално за сватовете. За всички играещи на лъя продължаваме. Чок Яша! Специално за сватовете Шипка.
И така, един много специален поздрав. Продължаваме специално за новото прекрасно семейство. Продължаваме с една балада. И нека този лек музикален поздрав зазвучи специално за новото прекрасно семейство, за сватовете и най-вече Амариса Живоряке. Знаеш ли кога за първи път аз разбрах, че ти не си като другите жени? Помниш ли какво ми подари в деня на любовта, в който нямахме пари? В този ден аз за първи път се разплаках от любов. В този ден аз разбрах, но искам те за цял живот. На ръката нося и до днес тънкия червен конец, който ти ми върза да на новото семейство е индийско. Yeah.
вещи. Защо си викаме несправедлив? Много си так последа.
Yeah.
Yeah.
Oy varili, mekere sal.